Нургюл Yeşilçay, Murat Yıldırım, Tumri Sincer, Feride Çetin, Gökçe Anardağ, Kerem Atabayoglu, Cenk Ertan, Oktay Gürsoy, Zeynep Beşerler, Emrah Yılçıbuga, Nazan Kesal, Senur Nugaylar, Caner Kurtaran, Панар Тюре, Халил Кумова и други. Любов и наказание. Преувеличаваш, както винаги. Дай малко време на Саваш. Винаги става едно и също. Сигурно и той търси изход. Не забравяй кой е. Саваш Балдар. Има неща, които е длъжен да прави. Но сега не бива да мислиш за това. Нали щеше да се концентрираш върху работата, обеща ми. Добре, помня, но... Стига, не приемам извинения. Подписахме договора и час по-скоро трябва да обзаведем офиса. Ела насам. Той ли? Да. Вдигни. Дай му време, Чичек. Той ще оправи всичко. Виж, знаеш ли защо се е разделил с Ясемин? Мама нищо не ми каза. Може би е говорила с теб. Не е говорила, не знам нищо. Какво ще кажеш, отива ли ми? Преди не се обличаше така. Не е ли много шик за училището? Добре. Не ти хареса? Напротив, хареса ми. Ще ти стои добре. Пробвай още нещо. Тази, например. Трябва да те похваля. Браво на теб. Без онази поръчка нямаше да имаме офис. Сега е твой ред. С нетърпение чакам да заприличаш на себе си. Какво стана, сине? Какво стана? Ще го преобуя и идвам в кафенето. Добре, ще те чакам. Заповядайте. Благодаря. Да, Бора. Кода, моля. Добре. Не, приключихме. Там ли си? Добре. Ще се видим в кафенето. До скоро. Благодаря. Моля.
Назан, ще купя нещо за новия офис на Саваш. Ще се отбием там на връщане. Ти върви в кафенето, аз идвам след малко. Добре, дай ми торбите, разгледай на спокойствие. Благодаря. Дайте ми ги. Кой не иска да е богат? Вярвам ти, внимавай. Благодаря. Добре, вие ще се справите. Скъпа, липсваше ми. И ти на мен. Ела, седни, нека те погледам. Ела. Много си красива. На пазар ли беше? Да, Какво си купи? разни неща. Госпожо, Здравей, какво правиш тук? пазаруваме с мама. Здравейте. Здравейте, как сте? Благодаря, вие. Добре, благодаря. Моля, Бора, готово. Подписахме. Комисионата е твоя. в момента съм в среща. Да се чуем после. Добре. Обади се, щом свършиш. Добре. Не беше важно и за това излъгах. Стар лигав клиент. Понякога ми се обажда. Но сега с теб времето ми е ценно. Не искам да го пропилявам. Заповядайте. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Как е вуйчо ти? По-добре ли е? Добре, умръзна му да лежи. Но война ми, милата, много добре се грижи за него. Съжалявам, че останах на страна, но ако мога да помогна с нещо, кажи. Благодаря. Достатъчно е, че ме попита. Толкова си мил. И ти много се измори в тази бъркотия. Ако можех да те отвлека и да отидем на почивка, поне да излезем на вечеря, на романтично място, тихо, спокойно, със свещи. Вечер не мога да излизам. Моля те, не настоявай. Натъжавам се. Добре, така да бъде.
Аз съм готов да направя всичко за теб, а ти поне веднъж не се опита да излезеш вечер. Сигурно го правите за първи път. Не. Аз съм станала майстор. Да ви помогна? Не, справих се. Благодаря. Когато можеш, ми се обади. Няма да те притеснявам. Бора, моля те, не дей. Не зависи от мен. Добре, добре, ще говорим. Защо си посърнала? Просто се изморих. Да се връщаме. Добре. Какво стана? Много се изморих. Да се прибираме ли? Щяхме да се отбием при Саваш. Ти върви. Аз нямам сили. Добре, върни се и си почини. Ясемин? Ясемин, вътре ли си? Здравейте. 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 Да ви е честито. Тук е много хубаво. Благодаря, госпожо Чичек. Добре дошла. Как си? Добре, благодаря. А ти? И аз съм добре. Къде е кабинетът на Саваш? Ще ти покажа. Ето го. Благодаря. Севги, какво ти е? Искаше да оправиш моето настроение, развали своето. Нищо. Просто съм изморена. Нуждая се от почивка. Бихте ли спрели тук?
Ще се отбия при фризьора. После ще говорим. Добре, ще ти се обадя. Можеш да си отдъхнеш и да чакаш. Утре ще си много богат. Мисли за това? Отивам да се почерпя по този повод. А утре ще предприема отложеното пътуване. Щом е така, ще се видим. До скоро. В този момент не ми се говори с никого. Прибираме се. Оставете ги там. Не се срещнахме случайно. Юмер не се роди случайно. Ясно е, че имаме общо бъдеще. Това не е приказка, а истина. Това е нашата история. А щастливият край зависи от нас. Искате ли още, госпожа? Не, благодаря. Да се обади ли на господин Саваш? Не, няма нужда. Сигурно няма да дойде. Заете. Тръгваш ли? Здравейте, госпожо Чичек. Запознахме се онзи ден. Не знам дали ме помните. Дойдох да видя господин Пала. Здравейте. Извинете ме, но тръгвам. Довиждане. Диля. Госпожа Чичек, каква е на семейството? Съпруга на господин Саваш. Това е снаха ми, Чичек. Добре дошли. Прекрасен е. Благодаря ти. Орхан? Майка Шахнур, защо ти дава пари? Нали ти казах? Обеща ми магазин за бяла техника. И ми дава по-малко пари. Не ме лъжеш, нали? Бъди спокойна, скъпа. Всичко е точно. Но до кога така? И все се криете и говорите тайно. За работа говорим, не се тревожи. Страх ме е. Ако пак реши... Стига! Казах. Нищо няма. Престани. Заповядайте, госпожо. Благодаря, дъще. Да ви е сладко. Пала вече е добре. Благодарение на теб. Но ти се измъчи.
Трябва да си почине. Какво каза на Пала? Какво да съм му казала? Бяхте сами. Говорехте. Ти му каза нещо и му приуша. Ти мен ли обвиняваш за... Како? Какво му каза и го притесни? Аз ли съм виновна за кризата на Пала, Фидан? Чуваш ли се? Той е мой брат. Може да ти е брат, но на мен ми е мъж. Ако му се случи нещо, аз знам кого ще обвиня и какво ще направя.